Здравейте хора, вие сте в първия епизод на Evgen 67, където ще играем Майнкрафт и нека да започваме. Така, нека да направим на линия нов свят. Нека забравих да го кръстя. Все тая. Миришеше ми на изгорело нещо. Все тая. Много ще се дразна, ако ме спалне на остров. При това, където няма нищо. Да, точно така ме спална. Но аз ще играя на този свят. За вас. Поне намерих веднага овце. Веднъж така играх. И на следващата вечер, не, на следващия ден, веднага, щом се събудих, умрях. Кога ще умреш? Добре. Знаете, аз мисля, че ако ви хареса тази поредица, да се измъкна от това място. Така. Добре. Вече имам достатъчно вълна, за да си направя легло. Аз хич не обичам да убивам кравите. Съжалявам, кравички. Ще умра. Сигурно ми се е причуло. Не давам тази кравичка, както и тази тук. Съжалявам. Добре. Аз смятам този епизод да направя така примерно колко време. Чуда се и аз. Може би 15 минути е достатъчно. Да знаете, аз не смятам да си правя къщите като другите. По земята или по дърветата. Аз смятам да си направя нещо като бункер. Дървен бункер, разбира се. Който ще бъде така сравнително голям и ще го оголемявам всеки път, когато мога, разбира се. Но нека за сега да го построим. Така, тук трябва да щупат тези дървета за легло и за други неща. Вие знаете, ако сте играли Майнкрафт, разбира се. Да знаете, тази Minecraft Pocket Edition има в нея Ender Pearl. Тоест, ако убия някакъв Enderman, той или ще ми даде Ender Pearl или нещо друго.
Затова тази версия е по-така специална. И затова снимам на нея, за да е най-хубавата версия, която я знам, е тази. Така. Снимам на нея, за да видите. Може би по-късно ще отида да убия Ендер дракона. И така. И ще трябва да търся доста Ендер портали. Даже се чудя до някъде как ще ги намеря. Като си знам късмета. Ендер айтата. Знам как да ги намеря. Как да си ги направя, имах предвид. Моя грешка. Затова те няма да са проблем, но намирането на Ендер портал ще бъде доста трудно. Защото аз знам, че те са в някакви подземия. Под средата на пещерата намираш метална врата, отваряш я и такива глупости. И затова мисля някой път в някое мое видео, разбира се, да снимам на креатив, да видите какво е в края. И в тази версия има шоукър. Може, ако напишете в коментарите и пожелаете, да ви покажа новите мобове. Добре, това дърва свърши. Аз мисля този клип да продължи поне 15 минути. Между 10 и 15 минути. И също така, нека да ви спомена, че ми е така сравнително трудно да си намеря място, където да снимам клиповете, при това тихо. Да не се чуват странични звуци и така. Аз, разбира се, помолих да не ме безпокоят тия 15 минути, но сигурно нещо ще стане и пак ще сещате се какво ще стане. Повечето от вас сигурно знаят Herobrine. Той честно казано повечето хора го мислят за злодей. Но всъщност той е добър. Да, добър е. Ще се очудите. Ако сте чували за Null, това е също един като глич или някакво нещо, което може да ти пъкне цялата система на играта. Казват, че този Null го държи в плен и не го пуска. Затова мисля, че трябва да се убие той Null или Mojang, да го отстранят. Може някой, повечето от вас сигурно, или по-малкото, не знам, да сте гледали клипове за него или пък за Entity 303. Казват също така, че Herobrine е дошъл, за да ни предупреди какво ще ни направят Entity 303 и Null. Но мисля, че той показва само за Null. Не за Null, а за Entity, защото Null, примерно Entity или Herobrine могат да правят неща, които Null примерно не може. Но
Също така може да но също така доста хора, наистина много хора, казват, че Entity е създаден от група хакери, които са организирани от работник на нощ, който... Извинете, че така прекъсвам, но трябва бързо да си направя всичко. Бързо да заспивам и дано като се разпална да няма чудовища. Добре. Както виждате, няма чудовища. Което е хубаво, разбира се, не е лошо. Това е вкусно. Така, трябва да намеря мина, като за начало, където да има кол и да намеря мина, където има кол и също така и какво ще пише? Да, също така и айрон, разбира се. И както знаете, всяка мина си има камъни. Всъщност, кой не го знае това? Нямаше нужда да ви го казвам. Мисля, това да е края за... Скоро да свършвам този епизод. Така, там намерих мина. Не, че съм я намерил преди, просто сега я намерих. Супер, кол. Трябва само да си направя кирка. И ако чуете странни звуци, съжалявам. Така, намерих как да си направих си вече кирка. Доста бързо чупа. Хубавото е, че ще ми трябват само 3 камъка. За каменна кирка. Всеки път падам някъде. Аз съм сигурен, че този епизод би ви харесал. Но ако не ви хареса, ваше си е решението. Лайквайте, сабскрайбвайте и правете каквото си искате. Я да си почупа малко пясък. Какво стана? Добре. Събрах 4 пясъка. Добре. Не мога да позволя това прасе да се катее по-добре от мен. Затова смятам да си направя къщата на върха на планината. Но
смятам това в следващия епизод. И смятам това да е край. И дано ви е харесал. Лайквайте, сабскрайбвайте. И чао от мен.